Ето защо, запазил традициите на своите деди, народът и днес очаква с радост своя дом, своето селище, кукерите. В днешния ден вестителите на пролетта в град Баня са детско-юношеската кукерска група при читалището, маски от основно училище Неофит Рилски, град Баня, маски от детска градина Вяра, Надежда и Любов, маски на момичетата от защитеното жилище за хора с умствена изостаналост, маски от обредна група при културен клуб на пенсионера. Гости и участници на нашия празник са кукерска група при Народно читалище Просвета 1892 година, град Стралджа. Кукерски състав при Народно читалище Развитие 2016 година, село Ведраре. Кукерска група от село Равно поле. Кукерска група от село Пролом. Всички те с играта и обредните си действия отправят молби и пожелания за здраве и плодородие, за успех и благоденствие. Кукерството е езически обичай, съществуващ от незапомнени времена. В град Баня кукерите се наричат старци. Представям ви детско-юношеска кукерска група при Народно читалище Свети Кирил и Методий 1914 година, град Баня. Те са със звание представители на ансамбъл от трети преглед за България. Златен медал и първо място в раздел обучение в традицията от 20-ти юбилеен международен фестивал Сурва в град Перник. На 21-то издание те завоюваха Гроздова маска, категория големите награди на Сурва 2012 година. През 2013 получават бронзов медал. От 13-то издание на Сурва през 2014 златен медал. 2015 сребърен медал. 2025 година бронзов медал. Носители са на многобройни награди от международни, национални, регионални и общински празници. Представили град Баня и община Карлово, празник на побратимените градове в град Конин, Полша, Чанаккале, Дидим, Турция и Дура, Албания. Старците в Баня играят понеделник, сряда, петък и неделя на сирни загуби. Кулминацията е в неделя, когато се заговява и всички си пожелават леки пости, сладки чушки. Този ден е ден за прошка и хората се опрощават с думите «Прости ми, простено да ти е». Старците на Баня обуват баджаци,
Обличат банински сукман, плисиран на кръста. Опасват колан, а на него окачват отпред две големи медни хлопки, а отзад пиринчени тучове. Ризата е бяла с бродерия. Кауците не са високи, но са много красиви. Според баненци, старецът трябва да е не само страховит, но и много красив, защото не само страшното гони злото, а и красивото е способно на това. Старците играят на мегдана. Митично таинство крие тежкия бавен, но красив танц. Хлопките и тучовете запяват прастара песен, която замайва душите и гали слуха. Старците носят в дясната си ръка украсен топуз. След танца си старците почукват със събрани пръсти жените по главата, а мъжете бръснат с топуза за здраве и бирикет. Те от своя страна ги даряват от сърце. Един от старците носи кукла, която се поставя пред жените, за да заченат. Старчов ден е празник на началото, сбогуването с зимата и предвестие на настъпващата пролет, която е символ на човешка надежда. Затова старчовското шествие е тъй пъстро и колоритно, а празникът е тъй богат и красив. Моля за вашите аплодисменти. Уважаеми госпожи и господа,